Уважаеми граждани на Република Молдова, честит ден на Европа! Голямото европейско семейство е за мир, солидарност и единство. Това е семейство, в което всеки член е уважаван, подкрепен и насърчаван да израства и да се развива. Това е едно силно и сплотено семейство, обогатено от многообразието си. И ето защо в Деня на Европа празнуваме единството в многообразието. Празнуваме мира и сътрудничеството. България е страна с богато културно наследство и уникални традиции. Един от най-завладяващите символи на България е Розовата долина, известна в цял свят с производството на едни от най-добрите розови масла. От 2007 година, когато България стана горд член на Европейския съюз, ние станахме още по-силни. Европейските фондове изиграха ключова роля в модернизирането на инфраструктурата, развитието на селското стопанство и насърчаването на регионалното развитие, допринасяйки за напредъка и благосъстоянието на страната ни. Като страна членка на Съюза, България активно допринася за укрепване на политическото, икономическото и социалното сътрудничество на европейско ниво. България от своя страна е силен поддръжник на европейския път на Република Молдова, благодарение на нашите исторически, културни и географски връзки. Ще продължим да подкрепяме Република Молдова в преодоляването на всички предизвикателства, от които е засегната вашата страна. Имам удоволствието да подчертая, че България и Република Молдова са обединени от красиви и автентични традиции. Подобно на Молдова, България е страната на мартениците и на народните танци хора. И двете нации споделят дълбоко вкоренена традиция в отглеждането на гроздето, а виното заема централно място в семейните събирания и празненства. И в двете страни хората празнуват Великден и православните традиции в един и същи дух, както и много други празници. Духа на ценностите, които ни обединяват, и с адмирация към молдовския народ, ние твърдо вярваме, че Молдова заслужава да бъде част от голямото европейско семейство. Защото Европа сте вие за мир, благоденствие и достоинство. Да е честит Денят на Европа! Да живее Молдова!